своя житейски път имам две коренно различни професии. Едната е на университетски преподавател, а другата на застраховател. Целият си опит за застраховането съм получил в Алианц. Вдъхновявам хората около себе си, като първо ги убеждавам да са позитивни, тъй като един позитивен човек е много повече победител, отколкото негативния. На второ място да уважават всички хора около себе си, на всички нива. И на трето място поставяме си заедно разумни цели, които след това, разбира се, постигаме. Бих желал да благодаря на човека, който ме доведе в Алианц, господин Димитър Желев, и за търпението в някои моменти, тъй като, както е казал Балзак, силата е търпение и време. Опитът остава.